Здравейте отново, това е второто видео, което правя от серията видеа по маршрута от местността Паниците до Калофер към Райското Параскало. С първоначалната идея да продължа маршрута към Карловското Параскало, която може би ще няма да се осъществи по първоначално планирания начин, а по план Б, но за това малко по-късно. И тъй като ви обещах да ви покажа Райското Параскало, много ми се иска да си изпълня обещанието, но за съжаление Параскалото в момента е скрито за тази мъгла и се вижда много малка част от него. Повечето от вас така или иначе вече са го виждали много пъти, доста е популярно. Ето я рекичката, която слиза от Параскалото. И в далечината долу се вижда в ниското хижа рай. С един параклис до нея, който е построен от камък, който е носен доста трудно до тук, предполагам, знаейки какви са начините да стигнеш до тук. Така че адмирации за хората, които са го построили. Така, стоейки тук, вече на малко по-високо, искам да направя допълнение към темата, която започнах в предното видео за екипировката. Да, в планината човек бързо се раздвижва и бързо се загрява, но това също е и доста коварно, защото при най-малкия ветрец знаете какво става, когато човек е потен. Затова много е важно да имате и топлояки и ветровка също. И понеже отбелязах, че имам и още една тема, за която мисля да поговоря днес, и това е защо спорта е толкова важен. Едно от нещата, които, или по-точно ползите на спорта, е много известно, и това е, че в цялото тяло кръвта се раздвижва, пречиства се, което е доста полезно. А в днешно време, тъй като вече все повече хора водят по-заседнал начин на живот, работа пред компютър, предимно работейки с главата и с мозъка си, нали, но не само, дори човек да се занимава с строителство, което също е една популярна в днешно време професия. Също, нали, движението там не е достатъчно и е хубаво след работа това натоварване, което се е натрупало в главата, по някакъв начин да се разпусне. Всичко така, тялото е направено да работи като една добре смазана машина. Но тази машина, за да е добре смазана и да работи така добре, е нужно тялото да се движи. Когато се води по-заседнал начин на живот, нещата, които се натоварват, или конкретно ако работите пред компютър в офис или у дома, без значение, кръвта се застоява в главата, тази част от тялото, която използвате най-много. Затова, ако след работа или в обедната почивка, ако имате възможност, ако си направите едно раздвижване от, да речем, 30-40 минути, аз за по-начинаещи апелирам към разходки, защото са най-универсални. Позволявате по този начин на кръвта да се насочи към друга част от тялото, която да се натовари, и след това, като се върнете към първоначалната си дейност, независимо дали същия или на другия ден, там ще се насочи чиста кръв и това ще улесни вашата дейност. Вашите разходки и след работа, защото мозъкът на човека е устроен така, че да се освобождава от токсините по време на сън, но ако водите по-напрегнат начин на живот, за него е изключително трудно да се отпусне достатъчно добре по време на сън, и е хубаво с малко движение или спорт да му помогнете когато се подготвите или се легнете за сън, да можете да се отпуснете по-бързо и той да може да направи това възстановяване по-бързо. И аз не случайно съм кръстил своята дейност Your Potential,
защото вярвам, че всеки човек има потенциал вътре в себе си и може да намери сам своята мотивация да спортува и да се грижи сам за себе си. Но ако все пак на вас ви е трудно да я намерите тази пуста мотивация, къде се е скрила, може да се свържете с мен, аз ще ви помогна да я намерите. Като правя това видео, мъглата се засили и не знам доколко ще успея да ви покажа по интересен начин останалите красиви места, които ще посетя, но надявам се да успея. До скоро!